Здравейте! Днешното кратко видео е относно giveaway. С подбраните награди искаме да ви благодарим за постоянната подкрепа, която получаваме навсякъде, в социалните мрежи, YouTube, харесвания, споделяния, коментари, чрез имейли и съобщения на лично. Ще раздадем 11 награди. Това са хранителен и тренировъчен режим, 2 протеина, аминокиселини, L-карнитин, тениска и флашки, няколко мостри. За да участвате, всичко, което трябва да направите е да посетите линка долу в описанието и да последвате поне една от 5 лесни за изпълнение стъпки, като там може да научите допълнителни подробности и да разгледате подробно наградите. Всички награди ще бъдат изтеглени на случайен принцип чрез програма, а самото изтегляне ще бъде записано като клип за YouTube канала. След като ви изпратим наградите на печелившите, ще направим още един клип с всички спечели, стигате да нямат против. Доставката за спечелените продукти е напълно за наша сметка, стига това да е на територията на България. Успех на всички! С този допълнителен сегмент към видеото ще ви покажа стъпка по стъпка как може да вземете участие в играта. Има 5 опции за записване. Достатъчно е да изпълните само една, за да вземете участие. Но колкото повече изпълнени стъпки имате, толкова повече билети за участие ще получите. Първата стъпка е абонамент за YouTube канала. При желание може да се запишете за известия, като натиснете на камбанката. Така със сигурност при нов клип няма да го пропуснете, докато само чрез абонамент ще достигат до вас между 20 и 30% от качените клипове. Втората стъпка е абонамент за новини, свързани с блога и YouTube канала чрез имейл. Третата стъпка е споделяне на играта във Facebook. Нужно е поне един потребител, видял споделения пост, да предприеме действие, за да получите билети от тази стъпка. Също така, за да са активни билетите от стъпка 2, е необходима верификация на оставения от вас имейл с показаното във видеото. Може да направите тази верификация, като отворите получения имейл и натиснете на линка, който е показан в момента. Четвъртата стъпка е посещение на Facebook страницата. При желание може да натиснете на отметката "Вижте преди всички", за да получавате всичко публикувано от страницата в нюсфийда си. В противен случай ще получавате само между 10 и 20% от публикациите на страницата. Последната стъпка е визита на Instagram профила. По-надолу в страницата може да разгледате повече информация за всички детайли, свързани с играта, наградите и техните описания. Разгледайте специфичните условия за допълнителната награда. Ако имате някакви въпроси, неясноти или проблеми с играта, може да оставите коментар на края на страницата и ще получите бърз отговор. Отново пожелавам успех на всички!